watching Casablanca. Back row of the drive-in show in flickering light. Pompons and cokes beneath the stars became champagne and caviars, making love on a long hot summer's night. I thought you fell in love with me watching Casablanca, holding hands near the battle fans in Rick's candlelit cafe, hiding in the shadows from the spars, Moroccan moonlight in your eyes, making magic of the movies in your own motion. Casablanca, kiss is not a kiss without your side. Please come back to me in Casablanca. I love you more and more each day as time goes by. I guess there are many broken hearts in Casablanca. You know I've never really been there, so I don't know. I guess our love story will never be seen on the big white silver screen, but it hurts just as bad when I have to watch you go. It's not a kiss without your side. Please come back to me in Casablanca. I love you more and more each day as time goes by. На който те ви предлагат. Те могат да ви продадат абсолютно всичко, дори една химикалка, която са купили за 1 лев, могат да ви продадат за 20. Затова е хубаво да знаете тази тайна, за да си служите с нея, с тази сила, за която ви казах в началото на видеото. Изкуството на съблазняването. В поредица от видеа ще ви говоря за това изкуство, но първо трябва да извървите 2 стъпки. Да очаровате обекта, който ще си купи, химикалката или каквото и да е от вас, и на второ място да се влюби във вас. Как ще го направите това? Това ще го направите с бавни стъпки. Защото бързото влюбване, бързото очароване ще доведе до това, че той ще удовлетвори примерно своята сласт и няма да може да те изконсумира и до там всичко ще се опре. Но докато изкуството да съблазняваш става бавно, сигурно и оплиташ мрежите този обект, и който веднага не се подава, но бавно и сигурно съблазняваш и в един момент той е твой роб, т.е. отдава ти се изцяло. По този начин, както ви казват, работят всички маркетингови компании, всички велики гурта. И така в няколко видеа аз ще ви разкажа как да стигнете, защото има няколко начина, 24 техники, няколко стратегии, няколко вида съблазнители, но аз ще ви дам примерни типове и 24 стратегии как да се справяте. Сега приключвам до тук. За тези, които не ме познават, съм позитивен психолог, коуч по емоционална интелигентност, владея метод семейни констелации, метафорични карти, обучавам се по когнитивно-поведенческа терапия, работя с деца и възрастни и също така ще ви науча на изкуството за съблазняването. Сега ви пожелавам хубава вечер, ваша Станислава Стойнова.